Евроком представя колумбийския сериен филм «Привилегирования клас». С участието на Сусана Торес, Мартин Вехарано, Сандра Рейес, Нарендра Рианани, Таня Робледо, Джон Марио Ривера, Алехандро Буенавентура, Хуан Анхел, Маргалида Кастро, Луис Алберто Гарсия, Марта Лилиана Руис, Херардо Калеро, Ана Мария Мартин. Сценарист Серхио Оталора Монтенегро. Режисьор Родриго Триана. Седми епизод. Добре, добре, нека да изясним нещата. Значи го видяхте? Да, разбира се. Не е точно така. Виж Андрес. Това пък какво е? Ама че маняшки мотор е съвсем новичък. Това чудовище наистина си го бива. И аз ще забия нещо такова. Я да видя, дай си очичките. Зениците ти заприличаха на стотачки. От тия мотори ме побиват тръпки. И най-вече от мотористите. Всички приличат на бандити. На бандити? Как ли не? Мария Коселичи си, че дори не си ги изсънувала. Бандитите са корави мутри. Може, но дано да ги срещам. Как е? Кефи ли ви бижуто, което си купих? Е, страхотен е, направо е мъзи. Знаеш ли, винаги съм си мечтала да се возя на такъв мотор заедно с Джон Финт? Задръж, Мануелита, много кино гледаш. Не съм Джон Финт, но ако искаш, веднага ще направим едно кръгче. Набира 100 км за 2 секунди. Все едно си в самолет. Мануелита, къде е купонът днес? Че си толкова готина. Можеш да ме гушнеш, вече съм нов човек. Не ме габарка и винаги се обличам така. Бил нов човек, не виждам никаква промяна. Има. Зарязах наркотиците. Откачих се от тая гадост с Божията помощ. Чудесно, предполагам, че това е най-важното решение в живота ти. Ей, какво? Не можем ли вече да ти викаме Ернесто Рико Перико? И аз стига, не виждаш ли, че се изхвърля? Сериозно, братче, край на дрогата. Имах си страхотни проблеми вкъщи с нашите и вече не се издържаше веднъж. Така се бях надрусал. Направо се спекох и не знаех какво да правя. Поздравявам те. Не всеки може да го постигне. Направо си върхът. Затова трябва да го полеем. И аз черпя. Не. Всеки да си поръча за моя сметка. Без мен. Не мога да погълна повече хамбургери. Хулито и аз пък можем. Рико Перико черпи. Слушам, шефе. Кротко бе. Беше шега, спокойно. Стига, престанете. Разкажи още нещо. Мануела си пада подробно, нали? Вместо да се занимаваш с глупости, можеш да се захванеш някое модно списание. Проблемът е, че не гледаш сериозно на нещата. И какво? На лечение ли се подложи? Ами, не. Защо? Опитах на майтап. Никога не съм бил пристрастен. Знаеш ли, Мануела? Не знам, но винаги съм се питал дали между нас може да се получи. Започва се, ама и ти си един сваляч. Мануела, да отидем тая вечер във вампирите. Той бар става все по-готин. Не, днес не мога, но ти обещавам друг ден да отидем. Става ли? Мотора, баща ти ли ти го подари? Не. Спретнах едно малко бизнесче. Благодарение на теб не ме изхвърлих от колежа. Я ми кажи. Ти ли подхвърли анонимката в моето шкафче? Чудесно попадение. Благодарение на това разкрихме Сесар и цялата му игричка. Затова си получи заслуженото. А покрай него скроихме номери на Ричард. Сесар продаваше дрога на 12-15 годишни и това никак не ми харесваше. Това е чудесно. Мария Хосе, всеки път се целуваш по-добре.
Защото си имам добър учител. Така ли? Да. Да, един момент. Мария Хосе? Да. На телефона. Кой е? Вашите. Какво? Направо ще ме убият. Мария Хосе, ти не излага. Каза, че отиваш у Мануела да учите по химия, а те откриваме в онова долно и толкова опасно заведение. Не преувеличавате ли малко? Не искам повече да слушам, Мария Хосе. От сега нататък шофьорът ще те кара и прибира от колежа и няма да излизаш от тук. Ще се занимаваш само с уроците си и ще го правиш сама. Защо всички могат да излизат, да имат гаджета и не им създават проблеми като на мен? Защото си от семейство Рикаута и никога не сме изневерявали на морала си. Другите не ме интересуват. На кого искаш да приличаш? На Мануела или на Валентина? Не, скъпа, бъди личност. Та ти си почтено момиче, момиче от семейство. Не искам да приличам на никого. Искам да му оставите да си живее живота, не разбирате ли? Ако знаех, когато я записах в колежа Сан-Франциско, че ще имаме толкова проблеми, щях да изпратя в училището, което завърши сестра ми Карлота. Да, но поне знаем, че Сан-Франциско е най-добрия колеж в страната. И че тя е сред деца с нейното положение, въпреки идеята за стипендиантите на Макензи. Благодаря, Холито. Пак заповядай. Жал ми за горката, Мария Хосе. Не оставят спокойно да диша. Защо? Да не би теб да те оставят? Кажи. Зависи. Да бъда с теб, например, да. И да те гледам, да се целуваме като Андрес и Мария Хосе ли? Не знам. Не знам. Да пробваме ли? Не, по-кратко. Става ми нервно. Трудно ли ти беше да зарежеш наркотиците? Да, кофти е, но много направих. Искам да започна от нула и да бъда същия като преди. Е, мисля, че започваш много добре. Родителите на Мария Хосе са откачили. Държат се като в епохата на динозаврите. Ама че двойчица, Мануела се захласва по първото срещнато първеню. Ти да не би сега да се разцивриш. Ще ти кажа нещо, Хулио. Мануела ще бъде твоя и ми помни думата. Нещо не мога да ти повярвам. Като гледам нещата, съвсем не са така. Лъснат господинчо сваля глупава мацка. Какво ти е? А, нищо. Писна ми все едно и също. Идваме тук. Гледаме телевизия, правим любов. И това е. Не ме ли обичаш вече? Стига, Валентина. Не, че не те обичам. Не разбираш ли, просто ми е скучно от еднообразието. Не знам, иска ми се... Добре, ще правим каквото кажеш. Ще отидем в вампирите... И после нищо. Знам цялата програма наизуст. Не ставай досаден. Обичам те. Не разбираш ли? Ще ми се. Не знам, да се измъкна от тук, да видя свят, да сменя малко климата. Писна ми от тъпите уроци на Кристиани, от конското на Макензи. Остава ни още една година. Но също ми е писнало, но... Говориш все едно и също и нищо не ти хрумва. Това не е вярно. Така ли? Кажи ми за цялата година да си измислила нещо интересно. И ти не се интересуваш от моите неща. Балетът те дразни. Канят те да се запознаеш с колегите ми, оттам и не искаш. Валентина, не знам какво да ти кажа. Какво ще правим сега? Отиваме в вампирите и после в леглото ти или обратно? Но ти също трябва да дадеш от себе си. Но не лесно да кажеш, че ти е скучно. Сега какво предлагаш, например? Ало? Здрасти, Мария Хосе. Какво става? Спокойно. Добре, успокой се. Как така? Да, Андрес. Забраниха ми всичко. Няма да можем да се виждаме. Шофьорът ще ме кара и прибира от колежа. Не, не ме пускат дори да уча с Валентина и Мануела. Вече ми писна от всичко това. Искам да се махна от тук. Като в затвор съм. Добре, да стегни се. Все ще измислим нещо. Ще измислим нещо да се виждаме. Не знам какво, но ще го измислим. Само по-спокойно. Пейте.
И какво сега, Мануела? Ще се возим ли? Да знаеш, че ще си прекараме върховно. Добре, но ми обещай, че няма да караш бързо, защото ме е страх. Стига, Мануевлита, та ние сме безсмъртни. Добре. Чао, Холито. Чао, Андрес, до скоро. И умната, нали? Чао. И умната, нали? Той ще ни казва на мен. Ти какво мислиш, Андрес? Мануела май захапа въдицата, ами да? И моторчето има пръстук. Такова чистичко и лъскаво. Знаеш ли, сигурен съм, че той мотор не е негов. Сигурно нещо ни пързаля. Не си далеч от истината. Спокойно. Ясно е, че Ернесто не е за Мануела. Просто я впечатли готиния мотор. Не е хлопнала по него. Сигурен съм. Нека ти кажа нещо. Не е важно колко кубика са моторите. Жените пак се захласват. Да, така е. Знаеш ли как се чувствам, Андрес? Чувствам се унижен. И не се побирам в кожата си. До сега никой не ми е скроявал такъв номер, знаеш ли? Май започнах да говоря глупости. Ернесто, не толкова бързо, моля те. Внимавай, ще се претрепим. Спокойно, нищо няма да ни се случи. Обожавам високите скорости и главозамайването. Това чувство ме побърква. Моля те, Ернесто. Успокой се. Нищо няма да ни се случи, само не дай да викаш. Намали скоростта или ще скоча от мотора, кълна ти се. Внимавай. Добре, готово. Спри, веднага спри. Добре, да спирам. Какво ти става, бе? Нали каза, че обичаш да летиш и тък му бяхме полетели? Ти си кръгъл глупак. Харесало ми да летя. Казах ти, че ми харесват моторите. Съвсем различно е. Добре, извинявай. Хайде. Качвай се. Обещавам, че ще карам бавно. Не, моето момче, няма да стане. Предпочитам да се отида пеша, вместо да умра премазан от някой скапан камион. Чакай. Обещавам да карам както кажеш. Хайде, качи се. Толкова ни беше год. Нали? Винаги ли си такъв? Страх ме е. Казвам ти, че много ме е страх. Караше като луд. Извинявай. Добре, от сега нататък ще карам с 20. Ако искаш, извинявай. Признавам, че се отнесох безотговорно. Прости ми. Тези мотори са жестоки. Наскоро баща ми купи един разкошен филм. Казва се «Да търсиш съдбата си» с Питър Фонда. Страхотен е! И има такива машини, че направо да откачиш. Кога ще ме поканиш да го гледам? Ами кога? Когато искаш. Баща ми има много филми. Повечето са рекламни, но този е върхът. Здрасти. Здравей. И какво? Нещо много си се сдушила с Ернесто. Моторите правят чудеса, нали? Да, този тип е жесток. Малко смахнат. Вчера карахме със 150 в час. Бях ни жива, ни умрял и трябваше да му кажа да спре, за да не пукна. А, така ли? Да, наистина. Да знаеш, че много е печен. Променил се. Някак си е по-отворен. Върхът е. Не може да бъде. Той е един зализа мангизлия. Появява се и ти се вцепеняваш като последна глупачка. Точно така беше. Ама, че си досаден. За какво намекваш? За това, че не знаех, че си повърхностна. Мотора, кърпичката на главата, дрогата. По нищо не се различаваш от другите тук. Една богата и сладичка глезла. Чакай. Писна ми вече да си говоря с теб, защото... Внимавай! Всеки ден се е същата песен. И за твое сведение, Ернесто е оставил наркотиците. Ясно ли ти е? Я не ме карай да се смее. И тези целувки? Има ли повод? Днес имам прослушване. Уния от Брес Мюзик искат да запишат плоча. Това е чудесно. Поздравявам те. Това е шансът в живота ми. Не мога да се появя просто така, трябва да пея като никога, да съм в супер форма. Точно така. И кога ще ми попееш? Когато искаш. Представиш ли си, Мануела, ще завалят договори, концерти, билети.
чудесно, прекрасно. Върхът трябва да внимаваш. Тия среди са опасни. Ами, занимават се само с нотички. Здравей, Ернесто. Искам да поговоря с теб. Спокойно, няма нищо. Само ще поговорим. Ще ми разкаже как е кара. Добре, Кристиан. Добре, даже имам добри новини. Доста мислих, вече уча, занимавам се с музика и се мъча да си възвърна всичко, което бях изгубил. И футболът ли? И него. Бях го позарязал малко, но искам да покажа на всички, че продължавам да съм най-добрия в този колеж. Не се напъвай толкова, да всички да видят, че си добро момче. Днес имам прослушване. Ще ви покажа, че съм способен да постигна каквото си набележа. Зарязах наркотиците и вижте, свеж съм като марулка. Не те виждам толкова свеж. Страшно ти се иска всички да те приемат, а ти си ти и точка. Не ви разбирам, Кристиан. Изглежда, че не разбирате огромните усилия, които полагам, за да го постигна. Няма нужда да показваш, че си идеален. Тогава какво искате? Кажете ми. Да бъда както преди? Супер футболист, който с Кришум се друса, така ли? Сега трябва да си наясно със самия себе си. Останалото само ще дойде. Изобщо не можете да оцените какво съм направил. Вие сте безчувствен и бездушен. Какво да прави сега? Какво ли не опитах и нищо? Моите родители няма да отстъпят. Ако питаш мен, не си направила кой знае какво. Оставила си вашите да се качат на главата ти. Едни картофи и газирана вода, ако обичаш. Твоята история вече изтъркана, Мария Хосе. Не ставай нагъл. И какво да й кажа? Горката, Мария Хосе, дръс се, ние ще ти помогнем. Случаят е неспасяем. Няма що, добре ме окуражаваш, Хуанка Мил. Ако знаех нищо, нямаше да ти разкажа. Слушай, прави каквото искаш. Знам само, че главата ми вече е мека от твоите изпълнения. Пускат ме, не ме пускат. Андрес ти казал това, после онова. Не си гаден. Пълен егоист и никой не те интересува. Извинявай, но сега не ми е до вашите глупости. Глупости ли? Добре, че ми каза. Толкова е странен. Никога не се е държал така с мен. Да, и с мен също. Друг път ме изслушвал. Дали вече не ме обича? Както казват във филмите, добре дошла в отбора. Чудесен гол! Какво искаш, бе, Говедо? Ще те смачкам! Скъпанек! Ернесто, какво те прихваща? Сега пък на спасител ли се правите? Какво ти, Ернесто? Успокой се! Не се бъркайте, няма да ме минават! Това минава всякакви граници. Никога не си бил толкова агресивен, дори когато те изключиха за наркотици. Винаги ми е вбесявала нечестната игра. Освен това, днес съм малко нервен заради прослушването. Затова... Извинете, че реагирах така. Моля ви, извинете. Знам повече, отколкото си мислиш. Ти не си добре. Напълно съм отчаяна. Този път нашите са решени на всичко. Даже да ме заключат в стаята ми, за да им се подчинявам. Не се впрягай, Мария Хосе. Кажи, има ли нещо лошо двама влюбени да се целуват? Няма. Аз съм доста привлекателен, а и теб си те бива. Не виждам нищо страшно. Ама и ти, Мария Хосе, въобще не им се опъна. Крайно време е да вземеш радикално решение. Нека вашите да разберат, че не могат да те контролират, че можеш да правиш каквото си искаш и че вече си голяма. Андрес, думите ти ме плашат. В момента фантазираш и говориш глупости. Глупости ли? Глупостите ги правят твоите родители. Всеки нормален човек не би ги изтърпял. Един момент. Какво искаш да кажеш, че родителите ми са откачени? Това вече е липса на уважение. Какви ги приказваш? Какво ти става? Не разбираш ли, че по тяхна вина връзката ни отива на кино? Не, Андрес, стига. От една страна нашите, сега пък и ти. Мисля, че накрая ще се побъркам. Наистина ли ще се побъркаш? Сериозно? Защото тогава ще си върхат. Престани, Андрес, говори сериозно. Не издържам повече, не издържам. Виждаш ли? Имах право, ти не си добре. Кристиан, това е само сега. Какво толкова е станало? Днес имам много важно прослушване и трябва да съм във форма. И ние така говорихме на времето.
По една доза преди всеки концерт, за да не губим, както казваш, форма. Това не е моят случай. Това е само за кураж, за самочувствие, като да загрееш преди футболен матч. Да, и после? Става ни навик като яденето, като миенето на зъбите. Смъркахме по всяко време. А после в университета стана по-лошо. Аз не съм наркоман. Все още не съм зависим. Не си, но можеш да станеш. Искаш ли помощ? Знам, че е трудно и че не е лесно да признаеш, че си зле. Не съм зле. След като ме изключихте, разбрах, че трябва да променя живота си. Сериозно? Тогава преставам да те получавам. Сега ще ме изхвърлите, нали? Това интересува ли те? Разбира се, искам. Искам да завърша тая досада и да се чупя в щатите. Да се махна, да живея сам, без нашите, без някой да ме дебне по цял ден и да ми казва какво да правя. Аз въобще не те дебна. Мое задължение е да те предупреди, че тази игра е опасна. Минал съм по твой път. И за разлика от другите, знам докъде може да те доведе наркотикът. Вижте, Кристиан, вече го преодолявам. Повярвайте. Дадохме му втора възможност и я пропиля. Започна пак да се друса. Мисля, че това момче трябва веднага да бъде изключено. Друго решение няма. Можех спокойно да не ви кажа, но дойдох и го направих, за да проявим повече разбиране по този въпрос. Къде остава моралът на колежа? Какво да кажа на останалите родители? Учениците вземат наркотици, аз дори не ги наказвам. Ернесто е на 18 години и се друса само от 2 години насам. Не мисля, че е пристрастен, трябва да му помогнем. За Бога, Кристиан. Много добре знаеш какво са наркотиците. Започва се лесно и не може да се спре, докато не те довършат. Аз започнах да смъркам на 15 години. Кокаин. Продължих в университета, докато едва не получих инфаркт. Отидох на лекар и той ми каза, че ако продължа, е много вероятно сърцето да ни издържи. Беше въпрос на живот и смърт и го оставих. От тогава нямам никакви проблеми. Не се залъгвай, Кристиан. Знаем много добре, кои вземаха наркотици по твое време и кои не го правеха. Не беше точно така. Аз не бях типичният конфликтен наркоман. Може би бях изключение. Ако ви разказвам това, то е за да разберете, че проблема за наркотиците не е прост и че не се разрешава с радикални мерки. Наркоманията не е морален проблем, тя е болест. Кристиан, мисля, че имам достатъчно опит. Не ми изнасяй лекции, моля те. Когато ме наехте, ми казахте, че се нуждаете от помощта ми, тъй като имате проблеми. Младежите от 90-те са много по-различни. Споделих с вас, за да си помогнем взаимно. И какво да направя? Говорих с родителите на Ернесто. Направих всичко възможно. Да го изхвърлим не е решение. Ако го изгоним, ще смени училището и няма да го интересува. Поне си спестяваме лошия пример, който дава на останалите. Никой не става наркоман от днес за утре. Този проблем е много по-сложен. Аз ще се взема с Ернесто за известно време. Останалото си е негов проблем. Какво предлагаш? Да го оставим. Нека размисли. Само това може да му помогне. Добре. Добре, нека да остане. Благодаря ти, че си взел нещата толкова при сърце, Кристиан. Притесняваме, само че не можем да се справим напълно с наркотиците. Разбираш ли? Трябва да побързам. Шофьорът сигурно вече ме чака. Добре, бе, почакай малко. Защо се връзваш толкова на баща ти? Защото колата може да му потрябва всеки момент. Тръгвам, нямам повече време. Ти наистина си смотана, Мария Хосе. Не стига, че те държат под ключ, ами не правиш нищо да промениш нещата. Ще ми се да тухнем на някъде, това ще те да разберат, че така не става. Не си нареч, ще стане по-лошо. Това е абсурдно. А и къде можем да отидем? Щом ти се вижда абсурдно, няма смисъл да го мислим. По-добре да поговоря с тях. Знаеш ли къде ще ме прати баща ми, ако разбере, че ще бягам с теб? Виж, ще се измъкнеш от онази скапана къща, повярвай. Какво губиш? Не искам да усложнявам нещата. Като нищо ще ме изпратят в щатите с леля ми Карлота. Чао. Една коза стои сигуро. Мира. Y es que no tengo palabras. Una cosa estoy seguro, mira. Y es que no tengo palabras para decirte que mi corazón en silencio ya no encuentra palabras. Ya no encuentra palabras.
Изпей още една, Арнесто. Някой от мана. Моля те. А, не, наистина. Трябва да си тръгвам. Чао, гълъбчета. Какво ще кажеш, Мануела? Добре ли съм подготвен за прослушването? Защо не дойде с мен, а? Мисля, че беше чудесно. Направо си супер. Значи ще дойдеш? Не, не мога. Има много работа. По-добре да се видим светът наопаки. Добре, но страшно ми се иска да дойдеш. Ще ми даваш смелост. И ще ме вдъхновяваш. Не, не мога. Баща ми е в Калифорния и ми е оставил да му свърша куп неща тук. Ясно, но поне ми пожелай успех. Моля те. Чакай, какво става? Не разбирам. За да не ме забравиш. А сега изчезвам. Никога не са ме унижавали така. Вие възите мануелите. Не е честно. Отнесох се много добре с теб. Оля, тип не те обича. Остави ме на мира. Това си е моя работа. Знаеш ли как ти викат? Пусни ме. Супер жената. Ти си една надута пуйка и си мислиш, че всички ще ти се кланят, нали? Остави ме на мира. Писна ми да ме ограничавате. Но 18 съм, а не някаква сополана. Мога да се справя и сама. Да не започваме пак старата песен, дъще, нещата са кристално ясни. Май не можете да разберете. Шофьорът ме оставя в колежа и вие си мислите, че съм на училище. Мога да избягам с Андрес и няма да разберете. Какво каза? Да избягаш? Чуваш ли, Тереса? Що за човек ще излезе от теб? Мислите си, че сте идеални, нали? И през ума не ви минава, че правите грешка. Щом си толкова голяма, както казваш, дръж се като такава. И не ни заплашва избягство от къща. Само това не съм очаквал да чуя. Ами ако Мария Хосе има право, дали пък не бъркаме? Дъщеря ми излиза на улицата и с какво се сблъсква? Разюздан секс, насилие на всеки ъгъл и тия проклети ротативки, само опасности. Да, но не можем да я затворим и да я превърнем в човек, неспособен да се справи с живота. По мое време нямаше толкова насилие, нямаше такова морално разложение. Богата беше голям град и по улиците почти нямаше жени. Така е. Времената бяха спокойни, не отричам, но винаги, когато я видя със съучениците и разбирам, че вече не е дете. Права си. Мария Хосе е пораснала. Разтреперваме, изкарваме извън нерви. Не го преживявай толкова. Бяхме добри родители. Съвестта ни наистина е чиста. Но мисля, че е време да разберем, че нашата дъщеря е голяма. Знам само, че не трябва да отстъпваме. Едно е да си вече жена и съвсем друго да не уважаваш родителите си. Eso desató una guerra entre los dos. Porque ya no brilla más, se apaga cuando vos me mirás. Nada que hablar ni para dar. Wow, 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 no. Me vas a odiar, te voy a amar. El ruido mató el silencio. Tu cuerpo calmaba tu ansiedad. Quiero saber a dónde vas, a dónde estás. Te busco entre mi lado sin pensar. Si vas de aquí, si vas de allá. Te busco entre mi lado. Bravo, bravo. Песента е готова. Чудесно. Много добре. Да вдухнеш с Мария Хосе и върхът, мога да си представя изражението на Алберто. Мисля, че е доста забавно. Гледай кой си изказва. Ако ти го направиш, най-малкото ще те командироват в манастир. Аз бих оставил нещата така. Понякога не си струва да се застъпваш за някого. До гуша ми дойде от вас и от темата Мария Хосе. Не му обръщай внимание, Хуан Камило е в цикъл. Така ли? Шитни ме тогава. Стига да скандал, че ли ще си заформим? Имам една идея. Ще кажем на шофьора на Мария Хосе,
че тя подготвя някаква изложба и доста ще закъснее. През това време се измъквате през задната врата на колежа и духвате на някъде. Пръщиш от мозък. Щом Алберто разбере, че Мария Хосея няма, ще вдигне корпуса за бързо реагиране след нея. За него не е проблем. Бивате да изпортваш нещата. Защо не отидеш да се дремнеш у вас? Не схващате ли, че през цялото време си говорим за Мария Хосе, а тя се е запънала като магаре. Стига с тая история. Защо се впрягаш? Ела, ще те утеша. Не, не, остави ме. Тук ми е добре. Знаеш ли, че идеята ти е бомба? Можем да отидем в Акапулко. Не се изхвърляй. Идете в Картахена или някъде по-близо. Какво ти става, бе? Я се събуди, животът е хубав, наслаждавай му се. Валентина, тръгваме ли? Искам да остана до края, не ставай досаден. Ало? Ало? Здравей, Андрес. Не, майка ми я няма. Отида при отец Хоакин. Е, Мария Хосе, майка ти и отец Хоакин в последно време го дават много гъсто, а? Да не би да движат. Добре, де, помайтапих се. Отпусни. Слушай, тук всички заедно решихме, че трябва да избягаме. Казах на нашите, че ще избягам и стана по-лошо. Мисля, че загазих. Какво? Да изпрезеляме шофьора? Да не сте полудели. Веднага ще разберат и ще ме пратят в щатите. А теб ще те приберат за отвличане. Ти наистина си демоде, Мария Хосе. Чуди се, защо толкова се пъна за теб? Каквото ти кажа е все тъпо. Знаеш ли какво? Тъпо ми е вече да движа с теб. Даже и да си ми свят. Я се стегни. Защо се държа така ли? Защото всички тук се мъчим да оправим нещата, а ти дремеш у вас. За това. О, стига, Мария Хосе, не ми плачи сега. Знаеш ли, ще поговорим, когато пораснеш. Имах право, нали? Казах ти, че тая жена не е редовна. Да, прав си. Не знам, дано си намери някой депутат от партията на баща й. Някой на 60 тататенцето и всички да ахнат от щастие. Трябва някак си да раздвижим това място. Идваме все едни и същи, говорим си глупости. Не знам, да се чупим от страната, да направим нещо. Ти май си се заканил на живота, а? Аз бих бил щастлив с Валентина. Готино маце. Ами, не си мисли. Валентина всъщност е скучна. Заприличил си на Чичо. Направо си по-зле от нея. Дръж се естествено, животът е хубав. Използвай, нали си влюбен? Погледни ме мен. Пак на сухо и без гадже. Така съм го закъсал, че не мога да се познае. Шери, хайде у нас, приготвила съм ти изненада. Край, шеф, е денят ми отиде на кино. Виж кой дойде. Ей, не дай да се дуеш. Не забравяй, че начинът е пълно безразличие. Да, безразличие. Точно днес не става. Спокойно, бе, не скачи. Всичко мина супер. Казаха ми да порепетирам малко. Много е възможно да направя една таваз балади. Какво ще кажеш? Жестоко, това е Делавера Хулио. Извинявай, Ернесто. Да го полее. Канете на живот. Ще кофеем чак до сутринта. Става ли? За малко да не дойдеш, а? Вече си тръгвах. Извинявай. Как няма да дойдат? А това е нашата нощ, нали? Но без повече такива изпълнения с мотора. Като за теб ще карам с 20. След малко се връщам. Явиш ти, надруса ли се вече? Копале такова, лепка. Правиш ми се на девица, а си тъпа мутра. По-кротко, брат, мишавай от пътя ми. Всички на идиоти ли ще правиш, бе? И Мануела, що не кротнеш? Какво правя си е моя работа? Ти си долен лъжец, Ернесто. Всички ни изпързаля. Слушай, бе, бабаит. Я да мълчиш, че ще те разпоря. Не ми се бъркай в живота. Така ли? Страх те другите да не разберат, нали? Какво правите тук? Какво става? Той е тук ни е подвеждал. Друсаше се там в Кенефа, току-що го видях. Това е блъв, брат ми. Той не знае откъде си го търси. Не вярвай какви ти ги приказва. Вижте какво. Не ме интересува какво правите. Изобщо не ми пука. Тук няма да се биете. Ами ако влезе клиент, за нула време да ви няма. Хайде! Ти си абсолютен парцал. Наркоман. Добре, не изигра, че си зарязал дрогата.
Всичко е абсолютно ясно. На мене не минават тия Ернести Корико. Ето това е изненадата. Барабани? Но, Валентина, аз не мога да свиря на тях. Ще се научиш. Винаги си искал да имаш такива. Защо не започнеш? За колко ги взе? Майка ти ще те убие. Виждаш ли? Измислям нещо, което не си очаквал, а ти ми се цупиш. Окей, утре ги връщам. Няма проблем. Валентина, не е това. Едни барабани струват майка си и баща си, когато майка ти си погледне сметката и види, че парите ги няма. Ще побеснее. Няма проблем, защото парите са мои. Спестила съм си ги. Хуан Камило, не искам да те загубя. Ти си единственото, което имам. Готна е да съм с теб, дори ако вършим глупости. Затова те изненадах, да видиш, че мога да направя всичко за теб. Знаеш, че нямам никакви пари и не мога да ти помогна да платиш. Не си спомням да съм искала такова нещо от теб. Постъпва също като майка си, когато ти подарява дранкулки, за да те забавлява. Не е същото. Направи го, защото ми се стори забавно. Все пак... Сякаш съм на пазара и ти ме купуваш. Никога не харча спестяванията си просто така. Валентина, разбери ме. Знаеш, че те обичам. Просто в последно време ми се ще нещо по-различно. Не знам, писна ми от колежа, от оная кръчма. Разбираш ли? Искам само да бъдеш щастлив. Никога не си ми го казвала. Вчера Андрес ми каза, че съм глупак, защото не мога да те оценя. Бил е напълно прав. Наистина ли го мислиш? Ти си виновен, мой човек. Ох, умирам от болка! Помогнете ми, за Бога! Карчеше като бесен. Не мога да стъпвам! Пусни ме! Разкарай се! Идиот такъв! Разкарай се! Ужасно ме боли кракът! Махни се! Животно! Разкарай се! Ужасно ме боли кракът! Махай се! Животно! Искам да ви кажа, че това за бягството не е вярно. Измислих си го, защото... Много добре, Мария Хосе. Видя ли, че понякога говориш глупости и всичко, което правим е за твое добро? Един ден ще разбереш. С времето децата проумяват онова, което им се е струвало несправедливо. Много те обичаме, съкровище. Ало? Здравей, как си? Какво? И къде е? В болницата. Не може да бъде. Мануела е катастрофирала и е в болницата. Затвори, Мария, ако се е тази плоча изтъркана. Този път истина. Возила се е с Ернесто на мотор. Не чу ли баща си, затвори. Трябва да затварям. Чао. Вярно е, Мануела е в болницата и искам да отида. И дума да не става. Въпросът е приключен. Два пъти се хванахме на това. Този път няма да се получи. Не сме глупаци. Истина е. Ти ми вярваш, нали, мамо? Нали си спомняш приказката за лъжливото овчарче и кръвожадния вълк, който изял овцете му? Да, но казвам истината. Вече скъсах с Андрес. Доволни ли сте? Знаете ли какво? Предпочитам да умра, вместо да продължавам да живея тук. Какво говориш? Това не е шега работа. И моите чувства не са шега работа, но явно вие не мислите за дъщеря си. Дали този път напрекалихме? Може да направи някоя глупост. Успокой се. Още не е излязла от пубертета. Ще и мине. Излъга ме. Каза ми, че няма да караш бързо и виж ме сега. Мануела, как си? Много се изплаших за теб. Да караш мотор дрогиран сигурно не е много лесно, а? Какво? Той ни подведе всички. Трябваше още в началото да го спра, но... Не исках да се бъркам. Извинявай, Мануела. Идиот! Рискува живота ми и своя хични ти пука. Имаш нужда от лекар. Значи си зле. И не изпързаля. Как можах така да откача по един мотор? Моторът поне твой ли е или... Не, на братовчет ми. Просто не знам как да му кажеш сега. Откачен скъпаняк. Съвсем сама съм. Родителите ми ги няма. Къде са? Да им се обадили? Не. Майка ми е в Чили, а баща ми в Калифорния. Не, по-добре да не ги тревожа. Е, Ромео, да вървим, че заведението е отворено. Не се прави на интересен, Андрес.
Нека Хулиоста не искам да ме заведе у нас. Разбира се, ще те заведе. Добре, Хулиоста, ще се видим после. Чао. Чудесно. Благодаря ти, че остана с мен и извинявай. Не, няма за какво. Ернесто, ти прекали. Това състояние си можел да убиеш някого. И това ще досложни нещата. Да, господин Макензи, кълна ви се. Започнал съм лечение, повярвайте. Дано да е така. Този инцидент е сериозно предупреждение. Не можеш да продължаваш така. Животът е пред теб. Ернесто, винаги можеш да дойдеш при мен. Идвай и ще разговаряме. Млад си, подреди живота си. Трябва да благодариш на Кристиан. Винаги е бил загрижен за теб. А на мен помогна да вникна в проблема с наркотиците. Трябва да му благодариш. Да, най-напред с него говорих сериозно за моя въпрос. Трябваше да послушам съветите, които ми даде. Сега не е моментът да съжаляваш какво си направил или не. Това трябваше да се случи, за да разбереш. Важното е да не го забравяш. Разбрали ме? Не знам какво да кажа. Много ми е кофти за Мануела. Добре, аз сега в клас и не мисли повече за това. Пожелавам ти успех в живота, Ернесто. Не го подценявай. Благодаря, господин Макензи. Кристиан, мисля, че не сбърках, като те повиках тук. Да изгоним това момче би било голяма грешка. Знаеш ли, мисля, че проблемите в основата са винаги еднакви. Просто има различни пътища за разрешаването им. Човек винаги се учи, нали? Проблемите винаги ще ги има. Винаги някой ще иска да се другира. Смятам, че лека по лека започваме да разбираме нещата. Какво ще кажеш на родителите си? Истината, истината. Че съм села на мотор с оня тип, че е бил другиран и че не съм знаела. Че карахме като луди и че точно когато му казах да спре, се изпречи един камион. И ето резултата, кракът ми е счупен и едно много мило момче ми помага. Бях груб с теб. Извинявай. Но не можех да си обясня как можеш да хлътнеш по тип като Ернесто, а аз да се надявам като последен глупак. Не знам. Не знам, бях заслепена. И аз съм човек като другите. Често говоря за справедливост и равенство и това, че ми харесват някои неща, не означава, че съм променена. Този гипс без моето име не е гипс. Para no volver, el tren de la mañana llega ya sin él. Es solo un corazón con alma de metal. En esa niebla gris que envuelve la ciudad, su banco está vacío. Marco, sígueme. Le siento respirar, pienso que sigue aquí. Ni la distancia enorme puede dividir dos corazones sin solo latir. Quizás si tú piensas en mí. Yeah, nah.